Здравей, Матей! Искам да кажа, че подкрепям каузата, която си подел и вярвам, че всички заедно с общи усилия ще стигнем до заветната цел. За мен винаги ще си част от отбора. Матей, приеми нашата подкрепа. Ние сме с теб! Матей, действията ти през последните месеци доказаха, че освен брилянтен спортист си голям човек. Доказано е, че България продължава да ражда истински мъже с чест и достоинство, будни и нетърпящи на справедливото. Ти олицетворяваш съвременния български герой, колкото и идеалистично да звучи, и ни караш да се гордеем не само с великите българи от миналото, но и с тези от настоящето. Благодарим ти! Искам да ти кажа, че ние продължаваме да бъдем за тебе. Ти си нашия любимец, винаги ще бъде така. С тази твоя постъпка още веднъж показа, че освен голям спортист си голям човек. Мислиш за България. Здрасти, Матей! Мисля, че няма нужда да ти обяснявам колко много ме радваш с таланта си, с играта си. Поздравявам те за всичките успехи, които си постигнал до сега и се надявам, че за напред само ще се множат. Но най-вече искам да ти кажа, че напълно те подкрепям в битката, която си започнал. Изключително много се гордея, че имам честта да съм родена в държавата, която е родила и те. Здравей, Матей! Аз вярвам, че си радостен на път да извършите една волейболна революция в България и искам да знаеш, че имаш подкрепата на всички истински волейболни. Живота на човек винаги идва момент, в който той трябва да направи правилния избор. И тогава проблема е не в това да намериш правилния път, а в това да го поемеш, защото той обикновено е по-трудно. Точка са точка. Матей, ти успя в ситуация, в която нямаше ход да съхраниш принципите си. Здравей, Матей! Изключително ми е трудно да изразя всичко, което искам да ти кажа с няколко думи. Първо, страшно много се гордея с теб. Много съм щастлива, че в България все още има хора, които държат на морала и на принципите си. Подкрепям те изцяло и вярвам, че много скоро отново ще бъдеш част от отбора на България. Пожелавам ти успех във всички начинания. Здравей, Матей! Чувството да говориш пред един от хората, на които най-много се възхищаваш, е неописуемо. Последните месеци си изговориха и изписаха много неща. Това единственото, което ще ти кажа, е, че саможертвата ти си заслужава и много скоро ти ще се завърнеш като победител. За пореден път доказа, че освен, че си голям играч, ти си голям човек. Силно се надявам и вярвам, че много скоро всичко това ще приключи и ти отново ще облечеш националната фланелка и ще ни радваш така, както си го правил винаги. Да караш милиони сърца да изтръпват при всяка твоя забивка и отново да скандираме Матей Казийски в залата. Когато някой иска нещо с цялата си душа и сърце, то просто се случва. Ние, феновете, отново ще скандираме името ти в препълнена арена Армеец. Винаги ще стоим за теб и за всичко, което правиш. Благодаря ти много за цялата емоция и радост, която ни даваш. Успех, Матей! Матей, искам да ти кажа нещо, това става нещо много важно за мен. Благодаря ти, че си пример. Пример за това как човек се бори за това, което обича и как не се отказва за него. Пример за това, че големите победи изискват и големи жертви. Не знам къде си, но се надявам, че където и да си. Виждайки това, ще разбереш за пореден път, че ние истинските волейболни фенове в България стоим за теб, да подкрепяме. Благодаря за всяка радост, благодаря за всяка усмивка, благодаря за всяка сълза от гордост. Благодаря за възможността, че ми позволяваш да гледам един красив, истински незабравен волейбол.
Здравей, Матей! Искам да ти кажа, че това, което правиш, е страхотно. Страхотно е, защото ти загърби толкова години усилена работа, за да спасиш отбора, за да спасиш волейбола на България. Лично с това аз ти се възхищавам и вярвам, че някой ден правата ще възтържествува. Пожелавам ти успех! Здравей, Матей! И сега кажа, че много те обичам и че си страхотен. Със сигурност ще те изненадам. Но все пак ще ти го кажа. Ти си невероятен, ти си истински достоен човек. И аз се радвам, че имам честта да съм се виждала, да съм наблюдавала играта ти, да съм българка като теб. Благодаря, че те има. И наистина много те обичам. Аз съм сигурна, че не се заблуждавам в това, което виждам от теб. И дори мисля, че ти криеш още неподозирани заложби в себе си. Пожелавам ти да си жив и здрав. Аз знам и вярвам, че всичко ще се нареди и че твоята саможертва се струва. И ние ще се борим до край, така да светли. Здравей, Матей! Искам да ти благодаря за всеки един момент на радост и гордост, който съм изпитала заради теб. Благодаря ти, че ме караш да се чувствам горда българка. Искам да знаеш, че ние феновете сме за теб и те подкрепяме. Вярвам в теб и в каузата, за която се бориш. Убедена съм, че скоро правдата ще възтържествува. Здравей, Матей! Ние сме един от многото ти фенове и знай, че винаги ще те подкрепяме и винаги ще те обичаме и знай, че цяла България е с теб! Здравей, Матей! Искам да знаеш, че вие с радо имате подкрепата на всички истински волейболни фенове и с нетърпение чакам момента, в който ще се върнете и ще почнем да побеждаваме отново. Обичам те, ти си най-добрия. Продължавай да мечтаеш и да забиваш. Ти воля мондо ди бейни. Аз съм Дени. Здравей, Матей! Винаги съм си мислила, че ще ти кажа много неща, ако имам възможност да ти кажа на живо или пред камера, но ето, че в крайна сметка думите ми не стигат и това единственото, което ще ти кажа е, че много ни липсваш, много те обичаме, винаги сме с теб, винаги те подкрепяме и ще те чакаме колкото дълго е необходимо да се върнеш при нас и да бъдем тази сила, която бяхме до сега, защото всички вярваме в теб, ти си в нашите сърца, винаги и завинаги. Обичаме те много. Благодаря ти, че толкова пъти си ме карала да ставам на крака, макар и по телевизионния екран. Искам да ти кажа, не се предава и ние всички сме с теб и много те обичаме. Не знам къде си, но знай където и да си. Не си сам. Аз съм за теб. Ние сме за теб. Подкрепяме и те обичаме. Защото ти си единствен Матей Казуиците. Пожелавам ти вяра, оптимизъм. Благодаря ти за това, което правиш. Ние сме с теб и ти пращаме най-позитивните си мисли. Това послание искаме за пореден път да ти покажем колко много те обичаме и че ти заслужи огромна част от сърцето на всеки един фен. Липсваш ми ужасно много, защото ти си един, защото ти си императора, защото ти си Матей Казуиците.